всички, здравейте! Намираме се в навечерието на нова година. Изпращаме старата 2018, която беше изключително ползотворна и успешна за община Сопот и за всички жители на град Сопот и на село Анево. Така че аз като кмет съм удовлетворен и днес сме тук заедно с нашите приятели от Сърбия, от оркестра на Горан Брегович, Underground Салиевич и по-точно Слободан, нашия приятел, който така е ръководител на тези млади хора, на тази така автентична група от оркестра на Горан Брегович, които са били първата група за така за лоши и за хубави моменти в живота, за сватби и за погребения, тъй като това е характерно както за нашата Северна България, така и за цяла Сърбия. И за мен е изключителна чест, че днеска съм и с нашия приятел, моя голям приятел Цонко Цонев, кметова, с който така заедно сме гледали доста пъти на все на такива хубави мероприятия, които са на международно ниво. Един доказал се състав. Разбира се, това е само част от състава на Горан Брегович, но да сме живи и здрави, дай Боже да, така, да имаме възможности да го поканим и него, за да бъде наш гост и да изпълни ни от най-хубавите мои любими песни за всички жители на община Сопот и на България. Така че, момчета, благодаря ви от сърце. Знам, че днеска рано-рано сте тръгнали от Сърбия, дълъг път имахте, тъй като при вас има и много сняг. За радост пък при нас все още няма, така че ще посрещнем нова година без сняг. И толкова от мене бих желал да дам думата на Слободан Салиевич, който е така ръководител на групата, и той да каже няколко думи и да поздрави всички жители на общината. Заповядай, Слободан. Очу, добър дан свима овде, ovim našim građanima u Sopot, pošto imamo jedan Sopot kod nas u Srbiji, a ovdje u Bulgariju imamo drugi. Znači, braća smo. Po babinoj liniji braća smo. I svirat ćemo iz duši srca. Evo, mi smo snimali sa Emirom Kusturicom i Goran Bregović, snimali smo 2-3 filma. Snimali smo Crna mačka, Beli mačor, kako da provodim? Bela kutka će reku taj. Da, i Đurđevdan. I snimali smo Podzemlje u Pragu, 6 mjeseci smo snimali film u Pragu. Underground. Snimali sa 6 mjeseci Underground u Praga. I nismo mogli da završimo film, pa smo morali kod mene doma u kući da snimamo film. I snimali film? Ne film, nego pesmu Čale što peva Meseči. Kaže, za Eurovizija, vi otkrivate Eurovizija. A Euroviziju smo bili u Beogradu. Евросонг. Евровизия. Браво, браво, браво. И свират ćemo из души и сърце за наш народ, за наша брача. Из души и сърце ćemo свирати. И покажете на хората от Сопот и нещо, което ще чуят още до вечера. Да, из души и сърце ćemo свирати. Е така, момци? Да, да. Среща нова година. Среща нова година. Среща нова година. Преди да започнете, знам, че имате невероятни хитове. Искам още веднъж да приканя всички жители на община Сопот и разбира се на околността, и гостите, и туристи на града. Заповядайте до вечера в 23.30 на площад Иван Вазов, там където нашите приятели от оркестъра на Горан Брегович ще бъдат облечени в техните униформи и ще свирят автентична сръбска и международна музика изцяло в техния стил на площада, за да посрещнем заедно новата 2019 година. Подготвили сме много изненади. Ще има вино, ще има баница с късмети, ще има хубава заря, която се надявам да ви хареса. Така че, още веднъж пожелавам на всички жители на общината здраве, щастие, благоденствие, много щастие, много любов и много успехи през новата 2019. Аз съм сигурен, че тя ще бъде успешна, защото всички ние сме заедно и така трябва да бъдем едини, за да успяваме. Така че, хайде сега, момчета, засвирете!